уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Гръмотевични бури, интензивни валежи и условия за градушки се очакват през втората половина на новата седмица, но преди това няколко дни са слънчево и все по-топло време. Днес ще е слънчево с максимални температури между 20 и 25 градуса, малко по-ниски по Черноморието между 14 и 17 градуса. Температурата на морската вода е от 12 до 16 градуса. Ще духа слаб в източните райони умерен източен вятър. Слънчево ще е и в планините, ще духа слаб, предимно северен вятър. Ще бъде малко по-топло, максималните температури в курортите ще са от 13 до 16 градуса. Такава е прогнозата за времето. Успешна седмица!